Световният автомобилен гигант реализира износ на бронирани автомобили в целия свят. У нас, освен тях, ще се произвеждат и дронове по стандартите на НАТО. В завода в Бургас се предвижда да работят основно български специалисти. Това събитие е от особена важност за българската икономика, за националната ни сигурност, за развитието на Бургас и на региона. Аз искам да поздравя господин Стефов и неговият екип за решението да изградят едно високотехнологично предприятие тук в България и то от компания с впечатляващи резултати в производството на широка гама от бронирани машини. Производствената база у нас е разположена на площ от 150 000 квадратни метра в промишлената зона на Бургас. Откриването на днешния завод показва и голямата необходимост от такива национални мощности в условията на влошаваща се глобална среда за сигурност. И съвременните конфликти доказват по един категоричен начин огромната важност от наличието на собствени мощности за производство на собствени отбранителни продукти, за гарантиране на надежност в процеса на тяхната поддръжка, осигуряване и непрекъсната адаптация към нуждите на отбраната. Откриването на завода е от особена важност за националната сигурност, развитието на Бургас и региона, смята държавния глава. Президентът призова за тясно сътрудничество между Министерството на отбраната и българската отбранителна индустрия.